Де е заврял сега щайгата с лук той е Тишански. Сега ти мърляча, бе. Той е по-голям мърляч от Мара, той. Гледай каква кочина направо тук. И... Ей, гадината мръсна! Пак е пил тук от служебния алкохол. Аз го отбелязвам. Ще го фана той, ще му взема от надницата. Аз и 13-та заплата няма му дам. Оле, аз 11-та няма да му дам направо. Чуй, ми дигна кръвното той. Како? Тук ли бара на бека, мамо? Дай некой лев на социално слабието флек, ма како? Абе, какво правиш тук, бе? Мангал доля, някой да пусна тук въобще в бара, маршо тук. Хаде, ма како? Съжали са над кондо варвари на де-факто. 15 чавета храня, 16-то е на път. С нощи съм го садил конкретно. Хаде му! Бе, маршо тук, казвам ти, сега се обаждам на Джовани да те изхвърлят веднага, няма да ми влизаш. Хаде, ма како? Дай некой лев за чаветата, да им купа жапанки от мола. Ало, конкретно. Джовани, моля се нека. Маме, аз съм бе, маме. Жоренце, ти ли си, бе, майче? А не, бе. Боже, но наистина ли си ти, бе? Да. Ах, коланчето, ей сега по коланата познах, бе, майче. Вземи я къла, бе. Направо ми скри камбата този път, казвам ти, страшен. Ма кое бактьор съм, нали? Ама не, бе, ти си талантлив, бе, мал. Гледай какви хубави зъбки си направи. Мърсаш. Жоре, направо си едно тацко, ти циганин, бе, майче. Така са докарал. Браво, чеденце. Талантлив си, майче, от всякъде. Бе, как ти отиват тези парцали с тези дупки, бе, майче? Тези гадните парцали, откъде ги намери? Ами от шкафчето от Тишански съм ги взел. Браво, маменце. Голем си, майче. А не, бе. Просто си толкова талантлив, че си за Оскар. Ти си за Аскер си, майче. Маме, не ще им да унимо армията. Не се оти. Маме, сега ще отида да проверя дали другите ще ме познаят. Давай, майче, на добър час, чедо. Стискам палци. Ади како? Ох, че хубаво го прави. Дай лядиш. Браво, маме. И ти лисицата. О, тъха, много ти е хубаво, Маме, Жоре. видя ли ми хът? Много ти е хубаво, маме. То ме гърлено. Отивай, майче, айди, маме. Маме, сам съм си избил зъбите. Отивай да ги шашниш, чедо. Ох, гениално ми е детето ме, просто ми е гениално. Здрасте! Какъв си ти, бе? Ами аз съм бех кондио. Тишански, ела на бара, имаме проблем. Какво става тук, бе? Мараба, кондуктор! Митничар! Моля ти се, махай го. Аре, бей го тук, бе. А нема да ме гониш, защото ще се оплача в Стокхолм на комисията по дискриминацията. Ти ли, бе? Мангал! Ти знаеш кой съм аз? Кой се тема? Аз съм шефа на този бар тука. Сипи е много големо. Аз колим, аз бесим тука. Сигурен ли си? Да! И аз си помислим пак, бе, кондуктор! Господин Бекъм! А не, бе, с дърма! Така че... Аз такота, преди малко тук на шегичка. Да посмееме. Ма, нали, няма да ме глобиш. Ще се глобяваме, кондуктор, ще се глобяваме! Ай, ой да измиш туалетната 3 пъти. Беги! Да. Кой ти каза тръгваш? Върни се! Е съм свършил. И ой да направиш супата. Беги! Да. Шефе! Ама вие сте бил голям актьор. Да, бе! Знаете ли и други номера? Значи казвам ти честно, още нищо не си видела. Скоро време така ще ти покажем някои други номера и други техники от Камба сутрин. Да, шефе. Сламка? О,